18 февруари. Запомни тази дата. За много хора това е моментът, в който най-тежкият период приключва. Не е случайност, че виждаш това видео точно сега. В този период се затваря стар цикъл и започва нов. Китайската нова година носи енергия на рестарт. Новолунието е моментът, в който се посява новата реалност. И това означава само едно. Енергията се променя. Ако последните години са били трудни, ако нещо се е разпадало, ако си усещал застои и тежести, възможно е това да е било твоята подготовка. Разпадът често се освобождава не на място. Застоят е натрупване на енергия преди пробив. От тук нататък можеш да започнеш да усещаш внезапна яснота, нова идея, нов човек, нова възможност. Но тази промяна не идва магически. Тя идва в момент, в който ти направиш крачка към нея. Енергията вече не е срещу теб. Тя започва да работи за теб. Въпросът е само един. Ще се възползваш ли от този нов цикъл или ще го оставиш да мине покрай теб така?